Привет отново с Butterfly Style. Темата, която съм избрала за вас в момента. Ново начало в живота ви. Какво предстои? Така. Дай. Ново начало в живота и предстои за тези, които ще гледат четенето на разклада. Така, за вас предстои етап, ново страстно начало, в нов проект. Дали ще бъде в работата, дали ще бъде в любовта. Но преминавате към начало да сбъдате желанието си. Да, за някой ще е любов. Любов, която ще преминете на друг етап. Тук може да се възроди любов от миналото. Тук може да имате сериозно предложение за преместване. Някъде да приключите с нещо. Вие трябва да вземете решението. Вие определено ще направите всичко възможно. Ще направят за вас всичко възможно. Зависи дали се мъж или жена. Но ще възродите тези отношения. Тези отношения са съдбовни. Не са случайни. Тук, мили хора, нещо ще се разруши до основи. Нещо изведнъж ще се случи. Някаква ваша мечта ще се сбъдне. Ако сте били в самота и се чувствали самотни, неразбрани, вие започвате да се лекувате, да излизате от тази ситуация. Да, наистина, във вас е настъпила вътрешна промяна. Божествена промяна, в смисъл. Вие се променяте, да. Вие започвате да се приемате. Така, даже пречките, които имате, или сте имали, или ще имате, вие ще ги приемате по друг начин вече. Няма да е както е било преди. Сега вече вътрешната хармония, определено вие това, което чувствате вътре и това го излучвате и навън. Във вас, в кавички, бушува един свят, който определено е доста балансиран или ще се балансира. И пречките няма така да ви въздействат, както преди са ви действали. Някои хора ще решават проблемите си с повече работа и с амбиции да се развива в дадена насока и да се създадат баланс както вътре, така и отвън. Други хора ще имат доста... ще се опитат да създадат някакъв вид баланс в взаимоотношенията с хора, които може би са до някаква степен недоволни. Но вие ще постъпите мъдро. Общо взето с толерантност. Ще се опитате да помагате и на другите. Ще се опитате да откриете сърцето си. Но не прекалявайте, гледайте да сте балансирани. Не давайте повече от необходимо. Това е мой съвет, вие се решавате. Така. Тук има хора, които сякаш се прераждат. В смисъл, те са съвсем други вече като духовност. Като хора, вие сте доста по-мъдри и балансирани, аз го казах. Вече създавате. Ако тук има дадени хора, които се грижат за други хора, им възможно да са доста
объркани. Може да има хора, които са загубили даден човек. Време е да приемете това, което се е случило, да простите на себе си и на другите. Да приемете това, което е, да започнете наново. Вие тръгвате всъщност към новото начало, новото създаване. Наслаждение на... Готови сте да поемете в нова посока. Това е... Готови сте да преминете към нов етап. Етап на възраждане. Около вас всичко ще разцъфтва. Ще се наслаждавате на всичко около вас. Ще сте в баланс с себе си и дори с природата. Тук има хора, които обичат да ходят в природата. Ходете и се зареждате там. И още относно новото начало. Да, определено тук има хора, които вероятно ще започнат нова работа. Ще ви помогне ваш близък човек. Има хора, които могат да създадат семейства с родната си душа. Определено ще има такива хора. Тук ще има празници, събирания, работа върху развитие на отношенията, ново начало, страст. Приключва един етап, който е бил неясен за вас, който ви е обърквал, който може би имал някакъв вид повторяемост в дадени събития. Да, следва етап на изясняване. Ако имал някакъв вид лъжа или, както казах, неясни отношения, всичко се изяснява за вас. И, както казах, нов етап в работата ще има някакъв вид победа за вас в отношения, свързани с в любовта, нали? Да, тук има някакъв вид болка в любовта. Ще преминете към друг етап. Етап на щастие и благоденствие. Всичко ще се балансира. Да, тук има мъже, които определено ще поднесат своята любов към жената, която смятат за тяхната съдба. Тяхната мечта. Осъзнато решение е това. Тук следва балансиране на отношение. Тук явно имало някакъв вид така обтегнати отношения. Нещата се променят. За вас следва победа. Да кажем, изява пред публика също. Тук са някои хора ще има. Така. Нов етап на благоденствие, на щастие, на сбъдване на мечти. Много хора ще създадат нещо ново и чисто. Ще се случи нещо, което определено ще се случи много бързо. И определено ще донесе хармония във вашия свят. Така, това беше от мен. Благодаря ви. Наслаждавайте се на отношенията с вашите близки и ценете себе си. Всичко най-хубаво ви желая.